Искам на първо място да благодаря на всички автори, защото противно на това, което казва Боян, ако така мога да кажа, вече за толкова време съвместна работа. Такъв авторски колектив от толкова много хора обикновено предполага по-сложна комуникация, по-труден работен процес, но с много малки, допустими изключения, бих казала. Работата беше лека, авторите бяха много дисциплинирани, редакцията мира прекрасно и мисля, че се получи една много хубава книга, на която се надявам всички не само да се насладите, но и така може да очаквате в някакъв момент и едно добро продължение, защото от хората, които работиха през целия този процес, мисля, че създадохме ни добри отношения и възможност за бъдещи книги заедно. Така че давам думата на Иван. Благодаря ви още веднъж. Наистина за нас беше огромно удоволствие. Аз